Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники Вокс и днес ще играем в сделка или не. Преди да започнем с кутиите и с каквото и да било, искам да ви кажа, че кутиите, които аз ще запазя, са 3, 15, 17 и 5 също. Не. 3, 6, 15, 17 и май след това. Кутиите, които ще запазя. А сега нека да вземаме слушалките и да се прехвърляме към играта. Айде слушалки. Така, прехвърлихме се към играта и вече сме тук. Както може да видите, кутиите вече са наредени. Бих искал да се тествам аз какъв ще ми е късмета. Избирам си тази кутия. Добре. Само не ми говоря на английски, да няма копи страйкна, че тогава ще ви... Така, избрах кутия номер 3. Ами... 40 000. Кеш прайс. You found a cash bonus prize. 20 000 изкарах. Не, това е било някакъв бонус просто. Ето сега започва истинската игра. Така. Кутия номер 20, нищо не ми говори чат. Като че ли за първа кутия ще искам да отворя кутия номер 20. Кутия номер 3, 10 лева. Добре, че не съм избрал кутия номер 3. Така. Моята кутия номер 20, аз отворих една кутия номер 3. Така, следващата кутия, която ще отворя, ще е 12. О, добре. Деветнайсет. 75 000. Браво. Колко имам? Две кутии отворени до момента. Ами 8. Числото на безкрайността. 25 000. Добре. 16. Хе-хе, excellent. 22. Супер. До тук чата, аз знам, че ето на този ред се крият големи суми. Затова все още не смятам да го бутам, но аре 24, каквото и да стане, нали? Супер. 9. Когато бях футболист, това беше моето число на гърба ми, да видим. Числото на гърба ми 25 лева, браво. Добре, очакваме 47 000. Няма идея, брат. Няма как да стане. Няма как да стане, само за този звук да няма копирайт на YouTube, че ще... Така. Кутия номер 13. Петък 13 мина наскоро. Добре, 300 лева вътре. Супер, до момента супер лежерно вървиме супер мощно с малките кутии. Дано ги изчистим първо тях. Дадем сега кутия номер 1. Голяма сума ще има. 5000, добре. Не е много голяма. 18. Оу, добре, няма 1 милион, ама ето... Да. 7. Добре, изключително малките, тук малките сумички
Изключително доста бързо ги разбутахме. 5 ми е любимото число. Я видим какво се крие в 5. Става е супер. Голямо. Не, малко. Супер. Така. 88 000. Ами, брачет. Офертата ти е хубава, ама няма сделка. Не мисля, че... Малко да намалим само още. Не знам дали мене ме чуете, дали чуете музиката, обаче на мен музиката ми струва адски силна. Затова намалям. 3 отворих. Не трябваше да отварям кутия номер 3. Но... 14. Тук има голяма сума, сигурност. 500 000. Добре. Добре, няма проблем. Все пак имаме 750 000 в играта. Така че до момента се държим мъжката. Супер. Иска ми се, ако ми даде смяна, иска ми се да си взема кутия номер 15. Между другото. Знам, подозирам, че тук има голяма сума, зато и не искам да отварям, но ще отварям кутия номер 10. 10 000, добре, няма проблем. Все още е чил. И кутия номер 23. 200 лева. Така, оферта на банката 117 000. Брачет има 750 палки. Как си мислиш, че ще си взема сделката? Ами, няма ли ме да смяна, бе? Филиндик, номер 6. Номер 4. Nice one. 110. Ами... няма сделка, брачет. Не ти искам 110 000, искам 400 000. Кутия номер 15. Малка, малка. Аре стига, бе. Казах си, че искам да направя смяна с кутия номер 15, брат. Кутия номер 15. Изнервим се. Браво, бе, машина. Така. 97. Няма сделка, брат. Има 300 000. Как си мислиш, че... се надяваме, че 300 000 са в кутия номер 20, иначе сме се прекарали следващата дата, която се надявам да ми помогне с малка сума. Ама то малки няма, така че да. Браво, бе. Така. 120 000. 47, 88, 117, 110, 97. Няма сделка, брачет. Какво е такова? Тук със сигурност знам, че има голяма сума. Какво е такова? Браво, бе, 10 000. Добре, остават 2 кутийчета. 184. Тук вече съм на кантар да приемат, защото приемем сделката. 300 000 съм имал, брат. Как може, бе? Добре, чата, видяхте, че в кутия номер 20 имаше 300 000. Инстинктивно аз исках да си избера кутия номер 3, да играя с кутия номер 3, но инстинктивно мишката ми каза, че играя с кутия номер 20. И в кутия номер 20 имаше 300 000. Аз съм чаши паника. Аре, още една игричка. Така. Тук ще играя с кутия номер
15. И сега трябва да отворя 7 кутии. Аре, кутия номер 7. 1 милион, добре. Еми хубаво, кутия номер 14. Аре стига бе. Кутия номер 21. Браво бе. Кутия номер 26. Excellent. Хаха, да си знаете. 8. Excellent. Едно. Хе-хе-хе. 19. Ай сега, банкерче. 29 000. 29 000, братчет. 24. Excellent. Ага. Ще знаеш. 18. Номер 4. 10 000, добре, бил. Кутия номер 5, любимото ми число. 100 000, добре, бил. Кутия номер 11. Отварям кутиите на пълен рандъм, нито ги смятам, нито нищо, просто така ми казват от космоса и така си го правя. Така че да. Та кутиетко ми грози тук. Екселент, разбира се, че ще е екселент. Та малко по-голяма сума не може ли да дадеш, бе? Няма сметка, ще да кажа, няма сделка. 22. Екселент, аз ви казвам. Аз съм про на тази игра. Да взема да се запише за сделка или не. Да отида при господин Ненчо Балабанчев. Така, чакайте много да не се хилим, защото сега ще видите как съдбата ще ни обърне гръб. Така, кутия номер 9. Хей, nice one. Кутия номер 2. Отиде ми играта, брат. Разбираш ли? Играта ми отиде. Мамка му, почваме едно. Ами, кутия номер... Да бе, затварям очите и натискам просто. Кутия номер 16. Код такова. Така е трябвало да стане. Кутия номер 8. Числото на безкрайността. Давай. 400 000. Добре. Кутия номер 22. Малко сума. Браво бе. Кутия номер 4, дами и господа. 10 000. Excellent. Кутия номер 5. Любимото ми число. Още колко кутии трябва да изкарам? Още 3. Ами 10. 200 000. Нищо кой знае ко. 20. Кутията, с която играх в първата игра. Видяхте ли кутия номер 20? Кринджван. Рождената ми дата? Nice one. Добре, браво. Банкерче. Какви 25 000, шматка. Ходи се прегледа. 19. Така, както бях трудно да казвам, аз играта играя напълно на рандъм и без да си правим някакви стратегии и така нататък. Айде, стига бе, братчето ми.
Абе, как 18 палки ще ми даде? Ще има 300 палки в играта, той ще ми даде 18. Поне 50 трябваше да ми даде в момента. Седем. О. 14. Excellent. Сега 20, сега 50, брат. Абе, то, защо да толкова ниски оферти, брат? Да не е пил газ, бе, човек. Кутия номер 13, фаталното число, Ай. Кутия номер 12, моля те, не му предай. Браво, бе. Кутия номер 17, моля те, не. Браво, бе, мишка. Айде сега, да видя банкерче, 38. Дръжи си ги тия 38 за тебе. Кутия номер 3. Швестър, бите. Yes, бе! Ей, сега вече стана напечено. Имаме една кутия да отворим, кутия номер 6. Имения ми ден. 6 декември. Късмет. Браво, бе, Ай, мишка, давай сега тук, кой ще да? 63. Нема сделка, брачет. 9. Ей, тук има голямо вече. 1000. Да, познах, че голям. Брачет, сега тук трябва да се издръсниш. Няма, брат. Хора се прегледай. 18. Еми, чат. Това е. Играхме 2 игри и половина и от 2 игри и половина това е чат. Искрено да се надявам това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, ударете по един лайк бутон. Абонирайте се, разбира се, някъде те тук горе, долу, ляво, дясно, някакви удници. Аз съм Ники Вокс и си видим когато се видим. Чао!